училище, Възрожденско училище. Аз виждам, че вие държите портрети на българи възрожденци. Ето ги, да, и сигурно може да ми кажете дори кои са те. Празника, който вие всъщност утре ще отбележите, е Деня на народните будители. Това са всичките тези хора, които вие държите в ръцете си, но и много повече от тях. Този празник е свързан най-вече с Свети Иван Рилски, чудотворец, който пък вие знаете, че е свързан с Кюстендилския край, Рилски манастир, който се намира в нашата област, най-големия български манастир. Денят е посветен на Свети Иван Рилски, защото той е един от първите будители на българския народ. Трябва да събудим нашия разум за знание, да имаме жажда да се учи. Всъщност тази сграда, в която ние сега се намираме, тя е много стара сграда. И тук първите дечица на град Кюстендил преди 200 години, представете ли, те са идвали на училище тук, но не са имали компютри, не са имали тетрадки, химикали, а те са пишели на пясък. Първите буквички са пишели на една дъска, покрита с пясък и след това, когато изписвали буквичката, отново намествали пясъка, така че той да стане равен и отново пише. Народни будители, вечни и святи, апостоли наши, бъдете признати, радетели за свобода на нашата страна. О, ние славим вашите писмена, днес и всякога, носим цветя и кичим вашите имена. Берон написал римния буквар и у нас е най-скъп този ценен дар. Добричен Чинтов не завеща истини чрез своите слова. Мъдрина вред, ехо носи се по цели свет, любов завинаги ще пазим в сърцата, истината вечна свята. Тя за вас, будители народни, накланям се пред вас на този ден. Защото с мисли благородни всеки миг е ожален. От плодовете за вашето призвание, нашия език до днес е жив. Благодарение на вашето старание, светът е толкова красив. Културата ни оцеля през вековете и заслугата отново е за вас. Ето за това понасям цвете, защото мисленост е с нас. Кой събуждал умовете, бранил българското слово, та като вълшебно цвете, то те разцъфти отново. Знам книжовниците стари, силите ще ни пестили, с книги, вестници, буквари българския дух крепили. Да се знае, да се помни, че България е жива, на будителите скромни българи на китка свива. Кой в робските години бранил родното ни слово, от изчезване спаси ни да сме българи отново. Да, будители народни, тъмнината разрушили, българския дух свободен, с книгите те захранили. С уважение огромно, българин свете дава, нека всеки да запомни с този ви тогава. Че с труда си благороден, тихо скромно ден след ден, карате духа свободен до полите укрилен. Умовете, душите, знанието да огрей. Безпрофесността рушите, че напредък няма с ней. Пътя колес не срети, а не угасващ план, не унивайте водете, не поклон и слава вам. Будители народни, цялни са светли имена. Чисти и сияйни благородни, вие сте нашите знамена. Горди сме с историята славна. Горди сред славянски род. Кирил и Методи плавна, пламък светъл на възход.
Да се знае, да се помни, че България е жива.